Здравейте от жилищен комплекс Искър. Зидариите върват с пълна сила, петия етаж е почти готов, минаваме вече на шести. Също така от тази седмица започнаха и отопление и вентилация да се изграждат от мазетата, от -1, все още са там. Останаха ни малко апартаменти. Да, схемата в момента е изгодна, 30% на предварителен договор и 70% на акт 16. Деветия етаж е отлят, остава ни само последния 10-ти етаж и до края на септември взимаме акт 14. Сега ще ви покажа малко повече от строежа. Деветия етаж е напълно отлят, правеше кофража за 10-ти етаж и остава реално до акт 14 да се отлее 10-ти етаж и покрива му, който обаче е 1000 квадрата, два пъти по-малко от една плоча, така че да, към реално втората половина на септември, да кажем до края, ще бъдем готови. Качвам се сега нагоре да ви покажа всъщност височината на 9-ти етаж. Днес съм с малко по-различна каска. Реших да дойда малко с колелото от центъра, за да съчетаем полезното с приятното. В момента съм на 6-ти етаж в един от апартаментите. Зидарията върви доста добре. Ето голямата машина, която реже тухлото. В момента съм на 9-ти етаж в вход и гледам на северозапад, а тук гледам на север. 9-ти етаж, както се вижда, изцяло готов, и почти всички вертикали, ето натам се вижда, че са отлети и декофрирани. Тук се виждат такива, които все още не са отлети, но това е само тази колона, всичко друго се кофрира в момента, отлива се. Оттатъка на тази вход се реди кофражи за 10-ти етаж. Реално това предстои отливане на 10-ти етаж. Тук съм в средата на блока, да кажем между Б и вход, някъде там. Гледаме на изток. И тук вече голяма част от кофража над мен е нареден. Вход изцяло. Както се вижда, предстои арматура и в последствие наливане. Да, реално втората половина на септември ще бъдем изцяло готови с грубия строеж. Остава ни само 10-ти етаж и покрива, то е 1000 квадрата или два пъти по-малък от етажната плоча, която е около 2000 квадрата. Така че акт 14 до края на септември. До скоро!